Здравейте, читатели, в днешния ни клип, където ще правя 10 неща, които не знаете за Ватикана. Ватикана, ако знаете, е най-малката държава в света. Дори сега ще ви покажа. Ето тук е Ватикана. Това тук е Ватикана. Ако ще намеря писалката. Къде ми писалката? Ето я. Ето това е тук е Ватикана. Ей, толкова малко. Ей, толкова мъничка. Ей, толкова мъничка. 2 километра знам, че. Нека да започваме. Всички знаем, че Ватикана е най-малката държава в света и че поне веднъж в живота си трябва да се види. Има обаче интересни факти, които едва ли са ви известни и ще ви заинтригуват, а ще обогатите общата си култура. Нека да видим. Преди да започна с първи факт, нека да ви кажа едно нещо. Почти 3 март остава ви точно 5 дена. Ви остава до мисията ни за 110 абоната. Аз сме 101. Благодаря съм за тази подкрепа, което наистина ме подкрепяте. Но нека да стигам барболили и да започвам. Номер 1. Съществуват подземни тунели под Ватикана. През 1527 година тунелите помагат за спасяването на живота на папа Климент VII. По време на атака срещу... Седми. Не знам, по дяволите, обърквам се. По време на атака срещу Рим, император Карл V изпраща войски през Рим, за да убиват свещеници, монаси и монахини. Но швейцарската гвардия защитава папата и му дава достатъчно време да избяга. Да избяга, използвайки тунелите. Доста интересно. Номер 2. Музеите във Ватикана имат най-голямата колекция произведения на изкуството в света. Над 4 милиона туристи годишно се разхождат във Ватикана и се запознават отблизо с творчеството на велики художници като Микеланджело, Леонардо да Винчи, Рафаело и много други. Както виждате, ето тук е Ватикана. Ето тук. Преди ако мога да го обясня горе-долу. Добре, в момента нещо съм бъгнал. Добре, ето така. Горе-долу Ватикана е била ето така. Ето така горе-долу била. А сега и само ето това е останало от нея. Както и да започваме към номер 3. Номер 3. Ватикана има собствена национален отбор по футбол. Ватиканът има собствен футболен отбор. Той изиграва първия си матч през 1985 година и постигна победа с 3-0 срещу представители на австрийски журналисти. Членовете на отбора са служители на Ватикана. Полицаи, пощенски служители, държавни служители, членове на швейцарската гвардия. Номер 4. Ватикана притежава телескоп в щата Аризона в САЩ. Ватиканската обсерватория споделя пространство с други организации и групи и не притежава цялото оборудване на телескоп. Името на телескопа е Луцифер. Не знам, много странно име. Номер 5. Ватиканът има граждани, но никой от тях не е роден там.
Гражданите са получили статут на такива, защото работят във Ватикана. Технически погледнато, никой не може да бъде роден във Ватикана. Моля? Извинете ми, какво? Какво? Вие сте ненормални. Номер 6. Ватиканът е дом на най-късата железопътна мрежа в света. Ватиканът е известна с най-малката железопътна мрежа в света, само с 2 300 метрови коловоза и една гара Цитадел Ватикано. Няма редовни пътнически влакове. Номер 7. Най-голямото потребление на вино в света е във Ватикана. Ватиканът има най-високата консумация на вино глава от населението навсякъде другаде. Средностатическият жител консумира около 54,26 литра вино годишно. Смята се, че причината за това количество се дължи на големият брой причастия. Номер 8. Бенито Мусили е направил Ватикана суверена държава. Добре, сега ще се върна да ви кажа една снимка. Ето Бенито Мусолини. Той е роден на 29 юни. Да, юни през 1883 година предапио, Италия. Починал 28 април 1945 година. Мезегра, Италия. Ето една снимка на него. Вижда защо е замъглена. Ето още една снимка. Да, и вие също чудите, но на компютъра е по-различно. Така да исках да кажа на лаптоп. Така, докъде бях? Италианското правителство се бори с католическата църква в продължение на много години до подписването на латеранските пактове през 1929 година. По онова време папите отказват да напуснат Ватикана в продължение на 60 години. Те не признават властта на кралство Италия. Политическата борба приключва, когато Бенито Мусолини подписва закон за съществуването на Ватикана като суверенна държава. Номер 9. Без проверки на документите. Макар Ватикана да е отделна държава, няма нужда от проверка на паспортите при пресичане на държавна граница. Това е добра новина, като има предвид, че на ден около 20 000 човек посещават Ватикана и една проверка на паспортите би забавила придвижването. И последен факт. Номер 10. Всички гвардейци във Ватикана са швейцарци. Създадена през 1506 година от папа Юлий II. Папската швейцарска гвардия е отговорна за безопасността на папата. За да станат част от гвардейците, желаещите трябва да го отговорят на няколко изисквания. Кандидатът трябва да е католик, нежен мъж на възраст между 19 и 30 години, висок най-малко 1,80 метра, гражданин на Швейцария и да има основно швейцарско военно обучение. Ако ви харесва, не. Ще има последен факт. Бонус факт от мен. Ватикана е най-малката държава в света с площ 0,44 квадратни километра, но въпреки това са нужни дни, за да бъде разгледан пълноценно. Ако ви харесва този клип, се абонирайте за канала с
камбанката, коментирайте това видео, за да получите един абонат, един лов и на всички клипове лайк. А от мене, бай-бай!